Живота на всеки един от нас има специални моменти, които никога няма да забравим. Моменти, които карат сърцето да бие като обезумяло. Моменти, в които гърлото те стяга от вълнение. Погледът се променя, усмивката изгрява на лицето ти, а сърцето ти усеща, че нещо голямо е на път да се случи. И затова в мигове като днешния всички сме откровенни и истински. Защото усещаме, че светът вече не е същия. Подвластни на любовта ние се събуждаме всеки ден с усмивка на лице и осъзнаваме, че нашето щастие е обвързано с щастието на любимия, който идва за да донесе специална светлина в живота ни и да ни подари така мечтаната любов, опакована в топлина, разбиране и смисъл. Скъпи Мария и Димитър, всички ние знаем, че този ден утре вече ще бъде история. Но тук и сега вие усещате с всяка фибра на тялото си, че той е единствен и уникален, такива каквито сте и вие двамата. Заключете днешните емоции в съзнанието си и си ги припомнете в моментите, в които стане трудно. Помнете, че причините, поради които избрахте да свържете животите си в едно, са много. Но всеки ден от тук нататък ще продължите да се откривате отново и отново. Защото дълбоко в душите си знаете, че в ръцете си държите най-голямото богатство. Човекът, който ще те търси и намира всеки следващ ден, здраве и болест, богатство и бедност, и в миговете, в които светът вече няма да бъде същия.